Това е най-ефективната практика за 36 вдишвания, която само за 10 минути може да облегчи стреса. Моля, следвайте напътствията за въображение и се старайте да дишате в ритъма, който е предложен, за да постигнете максимален релаксиращ ефект. Първи път вдишване. Бавно, дълбоко вдишвайте, представете си себе си, обгърнати в необятното звездно небе, разширявайте гърдите, нека всяка звезда изпълни сърцето. Издишане. Нежно издишайте, нека напрежението от раменете като падаща звезда премине през нощното небе, разтопявайки се в спокойствието. Втори път вдишване. Сега вдишайте, сякаш вдишвате свежия нощен вятър. Нека гърдите се разширят като гъба. Бавно издишайте, преобразувайте стегнатите рамене и шия в невидими нощни цветове. Отпускайте се. Трети път вдишване. Нежно вдишайте. Представете си лека лунна светлина, която се излива върху вас, разширявайки гърдите със светлината си. Издишане. Бавно издишайте. Оставете гърба като отливащо море да се отпусне, като лунната светлина проникне във вашето съзнание. Четвърти път вдишване. Вдишайте, сякаш плувате в безкрайната вселена. Различни усещания се проявяват с разширяването на гърдите. Издишане. Издишайте стабилно и продължително. Представете си тежките планети, които нежно се изхлузват от раменете ви. Пети път вдишване. Бавно вдишайте. Усетете как една скитаща в пространството мъглевина изпълва гърдите. Издишане. Спокойно издишайте. Нека стегнатостта в раменете се разсее като прах в мъглевината. Шести път вдишване. Дълбоко вдишайте внутрената вселена, като развиващо се космическо пътешествие, разширява гърдите. Издишане. Бавно издишайте, оставете всички тревоги, като напускащи атмосферата, тихо да изчезнат. Седми път. Вдишване. Вдишайте, внесете невидимите звездини искри в сърцето си, разширяващи гърдите. Издишане. Издишайте с отпускането на раменете, бавно освобождавайки светлината на звездите. Осми път вдишване. Вдишайте, като че вдишвате светлата млечна пътека, нека тя премине през разширените гърди. Издишане. Издишайки, отпуснете раменете, нека млечния път се излее в безгрижно състояние. Девети път вдишване. Дълбоко вдишайте, представете си как летите между звездите, всяка звезда искри в гърдите ви. Издишане. Бавно издишайте, превърнете стегнатостта в раменете и врата в звездно сияние, което се излъчва навън. Десети път вдишване. Вдишайте, разгръщайте сърцето си, като започваща безкрайна галактическа маршрутка. Издишане. Издишайте, усетете раменете като прахове, естествено отпускане, отсеяно от вятъра. 11 път. Вдишване. Вдишайте като малък астероид, влизащ в разширено пространство на гърдите. Издишайте, отпуснете раменете, нека астероидът постепенно се слее със спокойния космически фон. 12 път вдишване. Вдишайте, въведете звезден прах във вашите гърди, такачен в светлина. Издишане. Издишайте леко и лесно, като есенен вятър. Преминете, връщайки раменете в спокойствие. 13 път вдишайте. Вдишайте, представяйки си себе си като безкрайно чисто небе, синишещо и изпълнено с възможност за безкрайно разширение. Издишайте, сякаш сте облак, леко раздухан от вятъра. Оставете напрежението в раменете ви да се разсее с облака като лек бриз. 14 път вдишайте. Дълбоко вдишвайте, запълвайки гърдите си като духа на природата, свеж и комфортен. Издишайте, като успокоявате и отпускате врата и раменете си.
леки като падащи листа, люлеещи се на вятъра. 15 път вдишайте. Вдишайте дълбоко, сякаш вдишвате красива селска шир, ново начало, жизненост. Издишайте, оставяйки стегнатостта в лицето и врата да си тръгне като паднал клас пшеница, леко отминаваща. 16 път вдишайте. Вдишайте, представяйки си как цвете тихо разцъфва в ръцете ви, пишно и разноцветно. Издишайте, освобождавайки натиска в тялото си, като листенцата на цвете, които тихо се отлитат на вятъра. 17 път вдишайте. Вдишайте леко, като рисувате спокойна картина от планини и води. Изпълнете гърдите си със свеж въздух. Издишайте, усещайки как сърцето и духът ви се охлаждат, изгонвайки вътрешното напрежение, освобождавайки умората от деня. 18 път вдишайте. Вдишайте като свежия въздух в гората, освежавайки цялото си тяло, правейки духа ви по-просторен. Издишайте като шумоленето на листата, преминаващо през дърветата, тихо и спокойно, позволявайки на врата и раменете ви да се отпуснат напълно. 19 път вдишайте. Бавно вдишайте, като засаждате семе в дълбините на тялото си, скрито в гърдите ви. Леко издишайте, представяйки си силата да успокоявате стреса, трансформирана в отпускане в раменете и врата. 20 път вдишайте. Вдишайте, сякаш вдишвате свеж въздух от овощна градина, позволявайки на гърдите ви да се разширят и улеснят. Дълго издишвайте, сякаш въздишате, а после се смеете, отпускайки раменете си, връщайки силата. 21 път. Вдишвайки прохладата на сутрешната роса, представяйки си, че в света на съзнанието ви ставате по-отворени и приемащи. Издишайте, оставяйки всяка умора и тревога да изчезнат с вятъра. 22 път вдишайте, като бавно погълнете пламък в сърцето си, осветявайки всеки ъгъл на гърдите си. Издишайте, усещайки как умората в раменете се разпада като пепел, след като огънят изчезва. 23 път вдишайте, представяйки си, че гърдите ви вече не са твърдо пространство, а обширен океан, като облаците. Издишайте, освобождавайки ненужния натиск и тъга, отхвърляйки ги в обширния океан, позволявайки им да се разсеят естествено. 24 път вдишайте, обхождайки пустоща на тялото си, представяйки си как летите като орел, жинайки всяка нишка свеж въздух. Издишайте като облак в небето, тихо разпръсквайки умората и напрежението. 25 път вдишване. Дълбоко вдишайте и започнете да си представяте вътрешния си свят като обширна планета, изпълнена с мистерии и непознати. Сега бавно издишайте, позволявайки на смущенията в сърцето ви да изчезнат една по една, като звездите в нощта с всяко издишване. 26 път вдишване. Вдишайте, като вдишвате свежия дъх на Вселената, позволявайки на гръдния ви кож да се превърне в пространство с безкрайни възможности. Издишайте, усещайки как натискът в тялото се превръща в падаща звезда, проблясваща и изчезваща бързо. 27 път. Вдишване. Дълбоко вдишайте и си представете как в тялото ви тече мистериозна енергия, пробягвайки като по Вселената. Издишване. След това бавно издишвайте, оставяйки цялото напрежение да се разсее като прах от далечни галактики с всяко издишване. 28 път вдишване.
позволявайки свежата енергия да проникне във всяка ваша клетка, карайки ги да танцуват в ритъма на Вселената. Издишване. Издишайте, като се сбогувате с далечни планети, оставяйки цялата умора да изчезне в безкрайното нощно небе. 29 път вдишване. Дълбоко вдишайте, позволявайки на съществуването си да блести като уникална звезда в небето. Издишване. Бавно издишвайте, позволявайки на всички тревоги да се разтворят във Вселената, да съществуват и да бъдат свободни. 30 път вдишване. Вдишайте, създавайки в сърцето си пътуване през звездите, като всяко вдишване носи нова надежда. Издишване. Издишайте, превръщайки напрежението във всяко издишване в черна дупка, изчезваща в безкрайността на Вселената. 31 път вдишване. Вдишайте. Представете си как падаща звезда разкъсва мрака в тялото ви, носейки ярка светлина. Издишване. Освободете всички притеснения, позволявайки на натиска да се разсее като нощта под светлината на звездите. 32 път вдишване. Вдишайте, носейки необятността на хоризонта в сърцето си, изпълвайки гърдите си с безкрайна ширина и лекота. Издишване. Дълго издишайте, оставяйки натиска да се превърне в дим в дъха ви, като нощни диаманти, изчезващи в безкрайната нощ. 33 път вдишване. Вдишайте, позволявайки на комфортната въздушна маса, като поток от звезди, да проникне вътре във вас и да озари вътрешността. Издишване. Издишайте като облак, който постепенно се разсейва, освобождавайки мъглата на умората в необятната вселена. 34 път вдишване. Дълбоко вдишайте, оставяйки всеки полъх свеж въздух да прочисти цялото ви тяло, като утринно небе. Издишване. Бавно издишвайте, оставяйки цялото напрежение и изтощение да се разпаднат като разбита планета. 35 път вдишване. Дълбоко вдишайте, представяйки си как с всяко дъх намирате ново аз в космоса. Издишване. Издишайте, оставяйки цялото напрежение и натиск да се разсее като нощна мъгла в широкото небе. 36 път вдишване. Вдишайте, носейки дълбокото спокойствие и покой във вас, като изследвате дълбините на космоса. Издишване. И тогава бавно издишайте, оставяйки нервността и тревожността да изчезнат като отдалечена падаща звезда. Сега вече сме завършили 36 пъти дихателното упражнение. Само ако завършим 108 вдишвания 3 пъти на ден, ще активираме ядрото, ще релаксираме тялото и ума и ще направим сърцето ни просветлено. Ще се видим следващия път.